two, three. Have you ever seen a penguin from Italy? Take a look at me, a penguin you will see. Penguin attention! Penguin attention! Penguin salute! Penguin salute! Right wing! Right wing! Left wing! Left wing! Have you ever seen a penguin from Italy? Take a look at me, a penguin you will see. Визията ми е всички ученици да имат средно 80% на края на годината. Ние наблягаме на 4, така да се каже, ядра. Това са слушане, говорене, четене и писане, като във всяко едно от тях имам определен продукт, който те трябва да могат да правят накрая. Например, това са писмата за писане или това е развитието на четивната грамотност за четенето с определени критерии. Първият път даде ни госпожа Злати контролна. Всички върнахме контролната работа. Беше ни трудно. Сега ни е по-лесно, защото свикнахме. В началото не беше така. На всеки беше трудно. Никой не искаше само да пише. И постоянно се караха. Един ако говори, другия ако стои, той няма да се научи. Аз още не знаех английски тук. Като ми даваш домашно, вече започнах лека по лека да свиквам. И се научих да говоря с Мизлаче спокойно вече на английски. И това повече ме зарадва. Уменията, които развиваме тази година са 3. Това са презентационни умения, четивна грамотност и работа в екип. А нагласите, които развиваме, са взаимопомощ. От моя клас едно детенце не можеше да чета английски. Аз си взех учебника, отидохме вкъщи, започнахме да четем и тя се научи да чете. Той, който не знае, той иска да се научи да знае, затова му помагаме. Ако не четат, те няма да се научат да четат. Dear friends, let me tell you about my family. We are at home now. Evan is reading book. Cindy is write homework now. I'm looking forward to hearing from you. Alright. Ние когато правим някаква презентация, се разделяме на първа група и втора група. И си правят вече, които не могат да пишат хубаво, само един я пише. Които могат всички да пишат хубаво, си пишат всички, редуват се по едно изречение, си пишат. Една презентация, когато е добра, трябва всички да участват вътре, да четат и да са написали по нещо вътре. Did everybody take part? Yes. Alright. What about the presentation? Do you like it? Yes. Is it beautiful or ugly? Beautiful. Alright, 10 points. Congratulations! От 1 до 10 са точките. Ако са направили масово грешки, бъркали се някъде, никой не е изпълнявал, само един чете, това е пълен аут. Децата, поемайки отговорност, се чувстват по-уверени в себе си и са по-склонни да вземат участие. Склонни са да не мислят за грешките първо и второ се чувстват значими, при което активностите са някакси по-динамични и атмосферата в класната стая е по-динамична. Има повече свобода те да се движат наоколо и повече свобода да просто да се опитват да научат. Дори и да питат, т.е. не ги е страх от грешките и определено не се страхуват да сгрешат нещо, просто пробват. Нашата класна стая правилата са да четем на английски, да се упражняваме да говорят на английски, да слушаме госпожата, да идваме на време в училище. Такива са правилата, да вдигаме ръка, да ни говорим, да е тихо, да слушаме госпожата какво ни говори. Всъщност отговорностите тръгнаха от това, че правилата в нашата класна стая не бяха силно установени. Та имахме отговорници, които да следят за спазването на тези правила в началото. Оттам тръгна традицията с отговорностите. Впоследствие се пренесе и до процедурите в класната стая, като например разпределението на личната или следението на времето. Впоследствие се пренесе и към следението на домашната работа. Всички тези отговорности дават възможността на детето да се почувства по-значимо за своята си малка общност в класа. You have 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. Най-силното специално за тази възрастова група, според мен, е възможността за игра, възможността за участие и възможността да им бъде интересно, т.е. да се представят неща, които са интересни за всяко дете в 5-ти клас.
Добър пример за това в нашата класна стая е, че често използваме анимационни герои, особено, че още по-често използваме това да се разхождаме по света и по различните континенти. Всичко, което е цветно, което е свързано с игра, с песни станци, всичко това означава, че децата са в положително настроение за учене. Песните са от основно значение за запаметяване, тъй като е по един друг по-динамичен, по-енергичен, интересен път децата усвояват информация. Промяна има в мен, защото се срамувах по-английски да говоря, не знае как да чета тези работи вече, но вече съм сигурна, че мога да стана учителка като ми злати. Аз се гордея с това, че разбрах как да чета, да правя презентации. В този клас искам да ходя да уча до 12 клас в Иван Вазов. Той се намира в Сопот и оттам искам да уча за висше. Искам сега на учителка по английски. Когато завършам 7 или 8 клас, аз искам да продължа да уча. На 25 години моите ученици ги виждам като хора, които се стремят към личностно развитие, като хора, които не са уморени, а напротив, хора, които тепърва започват своето развитие. Защото ако не бъде активен един човек, няма как да бъде по-нататък активен. Да, искам да продължа да уча. Аз искам да пътувам на света, към света и да бъда по-уверена. Мечтая си, като изкарам 12 клас, да продължа напред и да стана учителка. Не ставам по-умна, като съм отговорник. Мисля, че ще стана като мизолачи учителка.